Ние снимаме филм за промяната на цялата къща, нали? Нямате нищо? Не. Добре. Просто искаме да ви питаме разни въпроси, ама такива. Защото ни е интересно как... Нещо ще получим възнаграждение. Как се научихте да го правите това? От други колеги, по-стари. А те откъде се научиха? Видеозапис. А видеозаписа отде се взе? Да? Видеозаписа отде се взе? Това е такава западна технология, американска. Полша. От Полша? Да, там го правят много. Там е материала даже. Защо BTV скри хубавата Виктория? Галя от харизма с соло кариера. И още много пикантни сетива от сряда само в списание Слава. Този петък една легенда се завръща. Отваря клуб Кампионе. Изискани блюда, забележителна атмосфера, импровизации на саксофон. Всичко това ще бъде ваше в клуба на Бохема. Ресторант Ретро. Нъгъла на улиците Тертер и Хрис. Телефон за резервации 944 33 31. Ресторант Ретро. Традицията на Кико Филипов продължава. Радио Атлантик. Няма доказателства, че 40... Външна облицовка. Няма някакво специално име? Няма специално име. Външна винилна облицовка. От колко време ги правят такива неща тук в България? От 10 години вече? От много време. Добре, айде вървете да ядете, пък после ще ви питаме още. Според министър Гайдарски, отговорност за финансовото състояние и закъснялото преструктуриране на здравното заведение носят ръководството на здравното. Разкажи сега как решихте да направите тази облицовка? Как решихме да подобриме малко. Покрива, сменихме всичко наново. Всичко свалихме отгоре. Всичко ново вземахме. Направихме покрива и решихме да облицоваме, да бъде по-топло. До грамата сменихме. Да беше много давнашно. От колко време ги правят тия неща по селото? Почти цяло лето. Цяло лято? Да. Ама сега първите къщи тази година ги почнах. Тази година. Защото аз ги питах, работниците казаха, че от 10 години вече се правят такива неща по България. Те ги правят, но тук миналата година ни почнаха и сега усилен се работи. И ще стане по-топло. Не за по-топло. Да. Това се надяваме. Дано е за по-топло. А каква беше тази песен, дето беше там? Или как се казваше песента? Не мога точно да ти я кажа, защо и как се продават нивите и се купуват коли, къщи се преправят. Това е песента? Да. Vai, chefe!